Party.bg представя Терорист от миналото. Съжалявам, но дългото ми се уве. Трябва да тръгвам. Като се замисля, винаги съм си мечтал да бъда престъпник, като теб. Затова смятам да дойда с теб. Ей, Гъба! Да? Ти, като си бил бебе, плакал ли си много? Не. Ей, какво е това? Вътре трябва да има нещо ценно. Хайде да го оберем! Чашка, вземи това! Ама, Гъба, аз, как да ти го кажа, нямам ръце. Добре. Гъба, давай! Не стана. Чашка, давай! Ох, добре, Гъба. Май се изпуснах. Ох, не стана! Добре, че си нося куфарчета за разбиване на музей от магазинът за разбиване на музей. Ей, Гъба, как ще използваш съдържанието на куфарчето за спешни случаи, за музеите или там, както му казваш? Не, после ще сложи сградата с него. О, бавна! Моля, дори след TNT-тата тази сграда все още е непокътната. Отказвам се. И сега сме в злата пещера. Уредите ми засичат нещо. Това е легендарния междугалаксически унищожител, който е изчезнал преди 1000 години. Трябва да го намери, трябва да го взема. Това Гъбата ли е? Ще видим тази работа. Гъба, аз идвам за теб. Ей, Гъба, тази шапка отива ли ми? Изглеждам като истински разбойник. Според мен е от 80-те и прилича на голяма купа нахлупена върху главата ти. Ти май нарани чувствата ми. Това го планирах от самото начало и то проработи. Как така? Гъба! Дошъл съм за теб и за оръжието, което ще ми помогне да превзема Вселената. За това ще те гръмна с моя лазер, за да те... Лазерът ми е горе в пещерата, но няма да ми попречиш да взема оръжието. То е... Не! Вие сте луди! Отворили сте портала! Сега той ще ни засмуча в друго измерение!